Що се отнася до другата настройка, тя засяга дали MIDI клавиатурата ви, тая с която свирите, да управлява семплера или не. Значи, за какво е предвидено възможност да може да се изключва? Идеята е следната. Когато пуснете MP3 програма, ако свирите примерно Simbec, ако това, което MP3 файла е Simbec, може да ви се наложи да свирите върху него с звуците от синтезатора, който ползвате. В такъв случай обаче клавиатурата, която тъй или иначе управлява MP3 плеера, ако беше оставена да управлява MP3 плеера, т.е. можеше да пречи на свиренето, т.е. може да включи транспониране, да спре файла или нещо от този сорт. Затова е предвидена възможност вие да си изберете начина, по който ще управлявате MP3 плеера. Дали само от клавиатурата и от семплера, или и от MIDI клавиатурата. Работата на MIDI клавиатурата всъщност се включва и изключва от менюто Global също, от първата подточка на менюто Global MIDI Setup, и това е параметъра на последната четвърта страница, така че трябва да привъртите всички параметри, за да стигнете до него. Ето, минаваме през третата страница. Ето е четвъртата страница. Последният параметър, когато е Yes, позволен, тогава клавиатурата ви, MIDI клавиатурата, може да управлява MIDI плеера. В противен случай, когато е No, тя няма никакво отношение вече към него. Плеера се управлява само от цифровата клавиатура или от копчетата на самия семплер. Това е първият параметър по отношение на MIDI-то. А другия MIDI параметър, който има отношение към работата на MP3-то, това е позволяването или не на смяната на блендите, когато свирите с MP3. Какво имам предвид под смяна на бленди? Както вече споменах преди, MP3 плеера представлява номер от програмите на семплера. Под номер имам предвид примерно бленда 1, 2, 3 и 4, да кажем 5 вече не е нормална бленда, а е MP3 плеер. В някои случаи се ползват режим, при който MIDI клавиатурата ви с бутоните, които тя има отгоре, чрез тях сменяте и блендите на семплера. Хубаво, обаче ако се наложи да пуснете MP3 Simbec и да свирите отгоре с свирката си, когато сменяте на свирката, това би довело и до смяна на програмата на семплера. Смяната на програмата всъщност с друга програма, която не е MP3 плеер, ами е нормална бленда за свирене, ще доведе до спиране на MP3-ката. Поради тази причина е предвидена възможност да може да се заключва с MIDI клавиатурата си, може да извикате MP3 бленда от семплера, но вече дойде ли MP3 блендата, след това MIDI клавиатурата вече спира да сменя блендите на семплера и трябва да излезете от MP3 режим ръчно. Излизането става като просто извикате друга бленда, която не е в MP3 режим. По този начин е доста удобно да се работи на живо. Иначе самата настройка се намира тук пак в менюто Global. Ето ще влезем наново. В Global влизаме. Мисля, че четвъртата страница е MIDI PG Setup, т.е. Program Change Setup. Влизате вътре и последния параметър, отдолу, той разрешава заключването на смяната на бленди, когато имате MP3 плеер. Тоест, пак да го кажа просто, от клавиатурата си може да извикате MP3 плеер, но вече след като дойде MP3 плеер, с клавиатурата не може да го смените. Трябва да го смените ръчно с нормална бленда, с което клавиатурата ви отново продължава да извиква блендите на семплера.